Здравейте, ние сме Extreme Gaming BG. Това е първи епизод на Minecraft Hunger Games. Тук с мен е Albert Kid 3. Не го виждам къде е. Картата се казва Frozen. Ние сме в сървъра Guildcraft. Ще има IP в описанието. Супер сървър, че много хубаво. Има много неща. Това ще бъде Epic Fail със сигурност, така че може и да не видите този клип, ако го гледате. В момента значи не е било Epic Fail, така че да си знаете какво го гледате. О, Stone Sword! Взех Stone Sword само. Браво! Браво, бягай! Аз взех пажина и диня. Идвай! Чакай бе, преджобвам честове бе. Идвай, вече в тия честове. Какво търсиш в честове, не мога да разбера. Ела го. Намерих 4 диня и 2 такива. Ела е то да го убием, искаш ли? Не искам. Ще го оставя да живее. Не, да викам се да го убием. Ако може да, ако няма нищо. Той няма нищо. Ела е то в пещера, ще го фанем в капан. С шифтване. Шифтване. Бързо има разни готини неща, но няма оръжие. Аз дори не го виждам, тук паднах някъде. Намерих чест. Бързо! Бий с мен! Намерих си меч и панталонки. Бързо бе, то има супер работи, супер, изпуснахме го. Идвам, къде си? Няма, изпуснах го. Защото ти не ми помагаше. Взех си честа. И какво взе? Лайна. Взех си меч. Няма нищо по-хубаво от айрон каска и бутушки. Сега сигурно то ще насъбере още 1000 даймонд работа. Ми да те не събере и да те убие. Тебе ще убия. Толкова знаеш. На мен не мога да убия, защото вече взимам хубави работи. Да, имаш си много хубави работи. Имам. Сега ще видиш колко съм велик. Велик си. Опа, айде. Ти какво имаш? Война имаш. Скоро да вземам панталоните, ако ми издразнеш. Какво нещо на дървен нещо ще ми Да, надървям ти се. Добре, айде спирай вече с това. Ще взема с първи епизода и накрая ще се окаже, че ще спечелим играта. Искаш ли така да направим? Ще спра епизода и ще спечелим играта и само накрая дет мача, като победим, ще снимаме. Добре. Не, няма да го правя, някакси тъпо е. Някой ще каже, че сме читъри, че сме лайна. Че сме... Ялав е тази заличка, изглежда ми малко опасна. Тук ще има честове. Тук имаше доста честове, даже ако не се лъжа. Аз преджобих много честове по пътя насам. Сега, ако вземеш ти честовете, ще те убия. Обещавам ти го. Но какво си мислиш, че се опитвам да направя в момента? Ти не влезе в къщата дори, ама това е друг въпрос. Ами взех от едно дърво честа, но това е друг въпрос. Добре. А то чест вътре... Как да се вземе? Аз вече го взех, имаше меч на Herobrine. Добре. Ето си моя каменен меч. Приятели ли сме, благи? Ето ти и каска. И пантофи. Ама ти ми дай твоите панталони. Няма. А що да ти ги дам? Ти така ще станеш по-брониран. Еми затова да, защото имаме меч на Herobrine. Служи си Да. пантофи. И ще я убият с дървен. Еми, няма да те убия, защото аз ще те пазя. Аз съм твоят батко. Батко си ти. Добре, тук виждаш ли често да вътре да има? Да, Какво? Ние ще питам дали си видял някъде чест. Супер! В капан съм! Къде си? Ти ще ме спасиш, нали? Не, къде си обаче? А кой те спаси ми, нали? Не съм бай в капан. Ега ти копелето, аз заради тебе не мога да отворя чест. Скоро ще си разделим нещата. Само излез оттам. Не мога! Аз не мога да те извадиш, защото не мога чупа леда. Сега ще пробвам да намеря изход. Потопи се и излез от другата страна. О, ето бе. Аз си мислех, че съм трапнат за винаги. Си викам, точно взех хубавите неща и пак се прецака всичко. Чакай, спри. Дай ми ледър панталонките, аз ще ти дам златни. Ето. С песни. Добре, спирам, обещах ти. Служи си пантофите, нали ти дадох едни пантофи? Вярно, да има пантофи, аз забрах си сложат пантовки. До къде стигнахме? Много Пантофи не слагаме. С песни. Моля, само един път. Не! С песни,
прави сега толкова? Аре да се състезаваме. Това е писта за състезание тук. И честче. Още пантофи и златни каски. Аре, състезание до другия край. 3-2 на старт. Кой ли ще победи? Сега сигурно си представям, тук има лава, накрая падаме и двамата и умираме. И още голден каски. О, тук има още една писта, аре пак да се състезаваме. Хайде. Не, Веднага. Няма смисъл, само си губим времето и хънгъра. А, то това е същата писта, просто тя завивала. Чай, там има някой. Дотиваме. И ще ни убия, защото ще е някакви просила. Ало, на мен ли ми се стори или там имаше нейм как? Това прозвуча доста гадно. Беше от мен, съжалявам. Така, сега ако затвориш вратата си гей. Колко ме караш да я затворя? Аз после мога да убия с меча без никакъв проблем. Да бе. Чай, тук има Сигурно. база. Аре да се скрием тук и тук да ни бъде базата. До 9 мача. Да, за да бъде един свестен клип до дет матча. Вие си нямате представа колко сме снимали докато стигнем до тук. Не, мисля, че този клип вече ще е някакъв по-нормален. Някакси имам чувство, че ще стигнем до дет матча. Още 7 човека освен нас остават. Жалко, че и Киро нямаше да играе днеска. Щяхме да сме заедно с него и да ни се получи супер яко. С песни. О, супер, намерих едни златни пантофи. Това гащи за тебе. Ти имаш ли някакъв честплейт? Не. Иначе чакай съм си го сложил. А, ще да те убие да си го взема. Да, бе, сигурно. О, супер, аз имам стрели. За лъка. Аре да убиваме някой с лък. Добре. Ендър чест. По средата на пустинята. О, 2 диаманта! Имаш ли пръчки? Не, имам 5 злато. Трябва да имаш поне една пръчка. Нямам пръчки. Ти имаш ли пръчки? Не, нямам пръчка и ми трябва една пръчка ми стига и ще направя диамантен меч. Нямам пръчка. Моли се да намериш пръчки. И сега ще намеря 10 и няма да ти дам една. Аз ще убиеш, си взема. Тук видях ендър чест някъде. А къде го видях? Ти виждаш ли го някъде? Чакай. Търси някъде ендър чест. Не, само така се сторил. Subway entrance. Значи ти не влизай тук. Моля ти се, защото мога да е някакъв тапан. Аз дори не те видях къде влезе. Е там, където едни камъни има. Аз качих горе. Добре, нещо свети тук. Сигурно ще ме убие някой. О, ес! А, не. И ми се запълни инвентарито. Често ще взема да остане някои буклуци. Така, това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Това ще си го оставя така. И сега представям някой беден тук минава и какъв чест. Благи, слизай при мен, ако искаш. Не знам къде си ти, нали? Дали видя там ония чест с дървото, където беше там при дървото. Последният чест, който обрахме. Да не е едно Subway Entrance. Да, точно. Слизай надолу по стълбите, не е капан, спокойно. Чай, добре, има ли нещо светещо, че става много тъмно и аз не виждам нищо? Абе, просто се върти в кръг. О, ес, намерих си айрон каска. А защо няма панталони е другия въпрос? Слязах, да. И после тръгни право напред към един тунел. Не преглеждай честа, вече го прегледах. Ти ли си сложил тези неща вътре? Кои? А, да, аз ги сложих. И по пътя има един чест, него също няма смисъл да го преглеждаш. О, празен чест. А защо останалите имаше нещо в тях? Странно. Продължаваш ли напред? Да, опитвам се. После зави надясно. И тръгвай нагоре. Тук са по някакви релси.
Дай после зави право надясно. С песни. Ето ме. Виж какви хубави неща се намерих. Я дай малко надолу да отидем. More like. Тук ще има нещо интересно. Да, така можеш да паднеш. О, честно. Не. Няма нищо в него. Няма. Странно. Някой много тъп е бил тук явно. Защото не е видял. А може някой просто да е слязъл и да не е продължил по тунелчето. Може. Това е възможно. Сега ще си качваме 3 часа. Ми стана лошо да гледам как се върти на екип. Нагоре има още. Я! Да. Давай. Ох. От тук ще излезем, аз съм бил тук. С песни. Аз тук голям певец станах. Сега ще ви изпея хитовото си парче. С песни. Определено няма да харесне този клип, в който правим. Ако продължаваш да с песни. Ама така животът минава. Много готино звучи. Няма пръчки. Между другото, в една игра много яко се прецаках точно на тази карта. Намерих, имах някакви пръчки в мен. Ма си викам, не ми трябва. О, чак там има някакъв. Не те видях къде отиде. Видя, виж, ела. Къде си? Ето тук съм бе, завих надясно. Надясно ли? По-скоро наляво това. Точно не се чува как си извина надясно. Чак. Ела, стой! Обърни се назад и тръгни пак назад. Видя ли ме? Не. Ти мина покрай мен. Сега ще взема ти бие. Ето те. Ще бие един шамар с меча на Herobrine, ще видиш как ще се свещиш. Ще свеста един на тебе. Ще свещиш. Ще видиш как ще те свеща. Там между другото долу видях някакво име, така че се пази. О, паднах в лава! Помощ! Не можах да ти дам меча на Herobrine. Не мога да взема нещата ти, иначе аз ще умра. Те паднаха в лава. Не! Забиха се на паежината и някакъв ме бутна в лавата. Супер. И това беше. Това вече благо мисля да го качим, защото беше една хубава игричка. Айде, чао.